Огнена икона с размери 9 на 6 метра, грейна на 5 октомври в катедралния храм Свето Успение Богородично. Светещия образ на закрилника на моряците Свети Николай Чудотворец бе сътворен с над 2000 свещи от бургаския художник Добри Добрев. Трагичната гибел на 118-те моряци от подводницата Курск бе повод за мащабната инициатива на бургаския художник, който единствен в света изгражда образите на светци със свещи. Тържественото възпоменание се извърши със съдействието на църковното настоятелство на катедралния храм Свето Успение Богородично и Българската православна църква, Генералното консулство на Руската федерация във Варна, Община Варна, Военноморските сили, Дружеството за приятелство с народите на Русия и ОНД. Специално за церемонията от Руското посолство в София бе пристигнал военния аташе Владимир Ломакин. Паметта на загиналите почетоха областния управител професор Николай Пантев и генералният консул на Полша Кшиштоф Краевски. Те имаха мечти, но уви, преди 40 дни моряците от подводницата Курск потеглиха към най-далечната чужбина – смъртта. Но има Бог, който дарява за силните и смелите вечен живот, заключи протосингелът на Варненската и Великопреславска митрополия архимандрит Серафим. А художникът сподели, че е подредил свещите в образа на светеца с идеята той да закриля душите на моряците, след което прикани присъстващите граждани и официални лица да запалят по свещ, за да пламне ликът на Чудотвореца. Първи бяха моряците от 8-ми дивизион, подводни лодки при морска база Варна. Последваха ги учениците от 8-то средно общо образователно училище Александър Сергеевич Пушкин, официалните лица и гражданите. Внушителна с размерите си, иконата дълго притегляше събралото се множество във втория по големина православен храм в България. А хилядите светлици, толкова живи и толкова мимолетни, успяха да докоснат душите на всички, които търсеха начин да видят трептящите очи на светеца, който закриля покорителите на морските ширини. И точно за това представители на институциите, интелектуалци и граждани почетоха паметта на загиналите в подводницата Курск с изпращането на венци и цветя в морските води, съпроводено с музиката на духовия оркестър на военноморските сили. Болката ни е голяма, но е несравнима с тази на майките, сестрите, любимите. Нека да е вечна паметта на загиналите, тъжно промълви ветеран от войните.